Здравейте, аз съм Александър и това е 21-ви епизод. Така, нека да отидем на мисията. Тя се казва Grand Theft Auto. Имах поне 4 провала до сега. Има разрешение за носене на оръжие и спечели състезанието по стрелба на обучението за инспектори. За инспектори? Да. Престилката е нещо временно. Попълни формуляра сам. Чакам решение. Сте хора. Не се осъзнах кога почна мисията, извинявам се. Така. Ще трябва да крадем коли. Да. Първата кола ще бъде взета след малко. Така, аз ще отидем между мястото. Само един. Тук кака ме питаше нещо. Още ли работиш по държавната заплата, сержант? Радвам се да те видя, колкото и преди 18 години планте. Се скрием всички, бе. Кавички. Гордо. Спрях да бъде, когато ме поставя. Причаква семейство, скъп. Свързани с Робин Кокаин, който е принадлежал на теб. Не виждам те Вече от един надес. Излъцът им никога не биваше. Чакване на слънцето. Сега го усещам на всеки ден по лицето си. Няма да го загубя. Не си се променил. Не си такъв. Намерам си потърсиш старите съкровища. Дълго стига чакваш. Радвам се, че се видяхме, сержант. Вярно ли? Мисля, че е лош човек и трябва да го следим. Лесно е включване в работна програма. Не е напускал стежите. Всеки ще побавна кола. Значи да лъжи. Оле. Не е известно. Дали е могъл? Да, получих списък с кофти. Аз ти ме стреляли, бе. Само един. Студент, който получва от дилърите на кокаин от 80-те. Гледай, няма да повярваш. Оскар Лойте беше част от проучването. Трябва много да се... Трябва да се правя добре на тази мисия. Знаете ли повече? Нищо няма да кажа. Това е Ферари, бързо кара. Семейството или това ти се мълчиш? Към? Имам 2 минути на мисията. Което не е много време. Изпадно време преди ответ. Но не знаеш ли, че мястото било изградено от родители построени къщи на хора. Сега отиваме към последната кола, която трябва да вземем. Много яко скачва моят герой. Айде, няма друг шанс. Такси. Чакай, спри. Ти ще не си вземеш камиона, бе?
за да отидеш и скажеш на полицията? Ай, деликат. Може да отидеш с камиона, бе, глупчо. Бе, аз нещо почнах да се говоря сега. То почна веднага, виде ми, умри. Много гадно. Гадно парче. Ще мина мисията. Аз ви казвам. Ако ти е хубаво, че един ден някой може да ти го потърси, този ден настъпи. Човек? И този човек не съм аз съм най-малкият ти проблем. Ще ме получава. Тъпата кола смотана. Разхвърли се, бичето. Пребием. Защо го направил? Оливия, защо? Ако не го беше продал, никой нямаше да го страда. Къде са ми? Къде е семейството ми? Ще мине мисията, каквото и... Бейби. Минах я, ес! О, да! Че не зависи от нас, нямам връзка с това. Добре. Къде е семейството ми? Я, този камион още седи тук. Ще вземе него. И ще палим към буквата К. Е, така е по-бързо. Ще вземе него. Палим, покажи на тия. И тази песен ме кефи също. Покажи на тия хора как сам ядеш. Пип. Oh, well, it baby. Палим, покажи на тия. Как сам ядеш. Как го движиш. Как сабанеш. Колко са надължи. Вот ли бе? Миро газиро. Не съм казал те. Намери го. На двора. Извъртах се. От неприятности. Разработен съм. Аз ти плаща библиотеката. След тази мисля ще минем още една. Ако не си я проваля, де. Баба ми по шорти. Някаква кола трябва да се качи мълва. Нещо не разбрах ли си?